Книгата «Арт-терапевтични техники и приложения» би била от помощ на всеки един психотерапевт и на всеки, който има желание да се вгледа в себе си и да излекува ума си чрез изкуство. Сюзан Бакалтър е психотерапевт. В тази книга тя споделя с вас различни арт-терапевтични подходи, чрез които сами ще намерите отговорите, ще се преоткриете и ще промените начина и отношението с които общувате. Полезно е преди индивидуална или групова терапия, съветва авторката да се обърнете първо към книгата. Как чрез рисуване може да извадите всичко, което подсъзнанието ви крие от вас? С помощта на глина, кукли и маски, терапията се превръща в игра. Как да направите автопортретен колаж и как чрез мандала да се освободите от напрежението и стреса? Толкова много техники, които са в помощ на човека, който е объркан и не може да намери изход от проблемите си. Книгата «Арт терапевтични техники и приложения» е подходяща както за възрастни, така и за деца. Предизвикайте се и изразете вашите скрити чувства, емоции и настроения.